Ela tinha uma amiga chamada Maria, que era quem me atendia quando eu telefonava. Ela tinha uma amiga chamada Maria, a quem ela dizia para dizer que não estava. E quando eu insistia e não desligava, era sempre a Maria que me mentia e me consolava e perguntava o que é que eu lhe queria. Ela tinha uma amiga chamada Maria, que nunca sabia por onde ela andava. Ela tinha uma amiga chamada Maria, de quem se servia quando me enganava. E quando eu lá ia e não a encontrava, era sempre a Maria que me dizia que ela não tardava. Ники Новакович е от хората, чието име винаги присъства, когато се говори за истинска, авторска и световна кухня. Няколко дни в България, в барен Динар Джоя. Идеята е да ни покаже какво може да направи. Какво правиш, Мики? Трябва да правим рибатон на канапе от иглички, или бяла репа или дайкон се зове. Канапе от ряпа? Да, бяла репа. Всяка една жулиена, цитна. Рибатон е спремнена, готовена. Рибатон с сос песто. Да, домашно сос песто. Тук приготвен. Да, приготвени само сехтини микс от пипер. Черни, зелени, вида българския. От колко време си е в България? 1 месец и 10 дена. И веднага в Джоя? Веднага в Джоя. Какво ти харесва тук? Джоя? Да. Всичко. Кои са специалитетите на барен Динар Джоя? Барен Динар Джоя е микс специалитети. Има италианска, има французска, има кантонеза кухиня, има япанска кухиня. Микс у една кухиня. Всичко у една кухиня, kao представяне фузия кухиня, все кухиня у една. Много вида Много кухиня на едно място. Имаме домашна паста. Всичко е домашно. Тук се прави? Тук се прави домашна паста. Всичко е свежа. Пресно се добавя и риба, и октопод, и цьомка. Значи няма замърсени. Всичко в момента се приготвя. Да. Ти умееш да готвиш 13 вида различни традиционни кухни. Ще ли някой от тях? Спрахме за френска, италианска. Френска, италианска. Родил съм у Англия и французска в Италия. Много ресторани. Родил съм кантонез ресторант, япански ресторант, мексикански ресторант, португалски ресторант. Португалски. Коя ти е любимата? Италианска. Италианска. И французска. Това е разповедане. Това са две кухни, които са поведани. Каза, че си работил в Англия, там ли учи? Да, там съм правил 4 години в коледж по кетеринг. В школата на Джон Пол. На школата Джон Пол. Имал съм този път да радим с нея. Работил си с него? Да. Какво се научи той? Sve, всичко. Да сготвимо за прясно храно, да приступаме за любави, за опъжение према муштерима клиентима. Да готвиш прясно? Да. Това ли е основното правило на хората? Основно правило. И тач любов. И много любов. Много любов. Ова е рибатон, пресна рибатон на канапе от иглички. Всяка сме от 4-5 на говоря като декорация. Какво слагаш отгоре? То е вече мало. Ovo je pesto, domaše pesto. Napravljeno od mentana na korijandre. Sa zехтин, сол, пипер. Трябва ли да има прецизност, точност в ядката или е по-добре да си непринуден? Мора да имате прецизност при готвено хране. Нещо излишно момент. Према се на момент. Како има, како би rekao, инспирация. Инспирация, да, вдъхновение. Да. Откъде ти идват идеите? Откъде се инспирираш? От клиентел. От клиентите? Uvijek pitam šta žele, šta iskaju da jedu. Pa volim da imam komunikaciju sa klijentom.
обратна връзка с Да, него. volim da odem u restoran da pitam šta želim, šta mogu da Какво е? pojedem, riba, meso, domaša pasta. Тоест, може да ти се поръча абсолютно всичко, което е извън менюто и което желая в момента клиент. Да, точно. И ти можеш да го изготвиш на момент, стига да имаш продукт. Da. Защо реши да се занимаваш с готвене? Volim svoj posao. Volim da usrećem druge. Обичаш И- да задоволяваш Da, другия. zadovoljim druge. I radim se Приятно.